Здравейте! Преди няколко дни ми звънна моята приятелка Соня Сиракова с страхотна новина, че тяхното семейство се увеличава, защото те взимат нов член, а именно една прекрасна малка италианска хрътка. Поради тази причина сега отиваме към Petsenu, нашите приятели в зоомагазин Petsenu, от който ще закупим всички необходими аксесуари, които ще са необходими на Соня преди да вземе кученцето в къщи. Здравей, Сонче! Радвам се да те видя. И аз. И хайде да влезем при нашите приятели сега, да видим какво ще изберем. Добре. За новия член на семейството. Здравейте. Здравейте. Здравей, доктор Раева. Добре, Как си? Радвам се да те видя. Добре. Добре заварени. Ето, водите една моя приятелка, Аз съм Соня, здравейте. Майя, за да поразгледаме сега вашия прекрасен магазин, Повярайте. тъй като тя всъщност си е взела нов домашен любимец, една прекрасна малка италианска хрътка. На име Кика. Така, даже име си има вече Абсолютно животинката, име си. така че идваме да изберем всичко необходимо всъщност За посрещането Кика. е в дома. Супер! Айде, Соня, Добре. като първото нещо, с което ще започнем всъщност е храната. Добре. Това е основното и може би най-важно нещо, с което трябва да започнем. Ти вече знаеш, т.е. от мястото, от което взимаш животното, сте предупредили каква е храната всъщност. Точно. Която взимаме. В случая ти ми каза, че е пъпи мини, нали така? Точно така, за малки породи. Супер. Така, До 10 месеца. Да, точно това е нашата храна. Взимаме един малък пакет, с който ще почнеш. Добре. Няма нужда да стартираме с прекалено голям. Доктор Раева, имаме ли по-голям пакет всъщност от тази специално? Има на 2 кг също, да. Добре, дай направо на 2 кг, тъй като тя ще изкара още няколко месеца. Добре? Ако искате, дайте да вземем и 800 грама и 2 кг, за да може като пътува малката Кика другата седмица. Супер, да имаш ми е и по-лесно. да имаш и за изпът. Добре. Добре, сега, следващото нещо, което е важно, е, тъй като още нямате, всъщност втора ваксина се е сложили вчера. Днес се е сложили втора ваксинка. Тоест, при тях, както си говорихме с теб, е малко по-специфично с извеждането, особено зимата, затова ще искаме да научиме животинката да пишка в леген. Кутия за тоалетна и да сложим отгоре пелена с феромони, за да я улесним. Тоест ти трябва да избереме сега. Доктор Раева, котешките тоалетни са тук, нали така? Да. В този случай, нищо, че е куче, ние ще използваме котешка тоалетна. Съответно, имаме варианти на това ти е тип тоалетна с борд. С идеята, по принцип, при котките да не се изхвърля навън по стелката. В този случай, може би, животинката няма да рови чак толкова много. Да. Така че може и без борд. По принцип, тя става с борд и без борд. Само трябва да видим горе-долу подходящ размер. Тези са най-големите, да знаеш. От по-обикновените. Предлагам ти малка тоалетна да вземем, защото животинката е 2 кг. Твърдо те съветвам да си вземеш по-голямо. Добре. Защото тя е 2 кг сега, но след около месец ще е поне 4. Тоест размера ще стане по-голям, преди че те стават така и по-издължени. Така че според мен това ще ти е добър вариант. Сивичкото ми, то момиченце, розово. Добре, дай да вземем тая тогава. Няма смисъл да е нещо, как да ти кажа, супер. Много голямо без теб. Супер е, повярвай ми. Къде ще го сложа това нещо толкова голямо? Ще го аранжираш. Ще го аранжирам. Да. Аз да ти кажа, това без борда много ми харесва. Чисто визуално. Аз съм сигурен, че това с борда много ще ти хареса, но чисто практично, повярвай ми, това ще ти свърши по-добра и това също има борд, ако си върви към него. Сега, знам, че чисто цветово, нали, не ти е най-точното, то е същото като това. Много ме изкушава, това ми харесва. Това ще ти стане малко много бързо. Ако искаш, вземи го, но ти гарантирам, че ще ти стане след месец, ще трябва да го смениш. Ще съм убеден. Тя все пак трябва да се събере вътре, нали? Но моят съвет е вземи с по-голямото. Да, щом доктора съветва по-голямото, по-голямото. Така и сега да видим каква постелка да изберем. В случая, точно за това, за което ти говорих, доктор Аява, само че тук аз ще имам нужда малко
Аз ти помощ. предлагам да не взимаме сега стърготини, за да не Така. тръгне да яде нещо случайно, да да видиме- сложим пелена вътре в кутията. Пелената е ясна. Да видим тези биостраготини, за които си говорихме с тебе. Добре. Това е един вариант, нали така? Това е от соя, да. Да, тия са соеви. Може да го изхвърляте и в туалетната. Въпросът е, че по-скоро, може би, пелената също е добър вариант. Тя в момента, доколкото Соня ми е казала, е приучена да си ходи на пелена и отдолу под пелената слагат силиконова туалет. Да, котешка туалет. Но в случая ние не искаме да е силикон, Не тъй като искаме. няма да има голямо значение, защото пелената е водеща и за нея ще е по-лесно, нали, да може да го обслужва. Не, това е царевичната, това е много хубава туалетна, между прочим, аз съм ти споменал за нея, тя е на царевична основа. Това казахме с соя. Също пак биоразградимо. Да, а тази си беше пелети, дървени пелети. Подходящи са за всякакви. За Да. птици, за постелка, отдолу ги използват. Аха. Така че... Само, че дървените пелети при Ако тях го не изяде? ставаше май да... Не, то няма да е проблем толкова с яденето, колкото си изхвърлянето в туалетната, може би, с тях. По принцип дават, че може. На самата опаковка е посочено, че може. Оттам нататък вече нека дамата да прецени кое ще е по-лесно. Като цяло, вариантите, ако искаш да си 100% сигурен, че няма проблем, със сигурност царевичната е окей, със сигурност и соевата е окей. Дори да тръгне да яде от него, в смисъл няма да има никакъв проблем. Няма да има проблем Да. с животинка. И от тази гледна точка по-скоро можеш да мислиш за някои от тези варианти. Да пробваш. Добре. Ако искаш, може да пробваме с соевата. Те са различни миризми ли са вътре? Да. Имат ли такива, които да привличат, за да... Това допълнително Или ще това е вземем. Да, допълнително ще вземем такива капки, които са точно за приучване. Тя по-скоро да ги... Има ли без миризма? Има натуралната соева пяна. Да. Предлагам ти да Добре. вземеш една обикновена натурална соева, т.е. без Добре. миризма. Бялата ли? Да. Окей. Добре. Така и дайте да видим къде са пелените отпред. Ако може пелените поне да са кучешки. Значи, пелените са унисекс, Соня. Има и феромони. Тоест, не Това е необходимо супер, да супер. купувате Това е нещо отделни ново. капки. Кои са с Да. феромони? Тези два варианта, евентуално с така, тези с карбона са тип черни, като постелка, може, нали, някои ги предпочитат като вариант. Тоест, това е нещо ново, което аз не съм виждал каква... Карбона попива повече и да абсорбира и така. Аха. Сега вече спрямо размера, ако гоним нещо, може би да, 45 на 60 ще бъде Той ще стигне да покрие тази подходящо, туалетна, да. която сме взели. Останалото е Да. 60 на 60, 60 на 90, които са и вече и за по-големи кученца, в случай при вас е по-малко. Добре, значи вие всъщност... Колко бройки са вътре в това. пакета? 30. 30. Супер, имаш за На един колко месец. време се сменят? Да ти Вие кажа, преценете вие това. преценете на ден, на два, нали, то зависи колко са напои, нали, в един момент като са напои, даже може и да изкараш повече, не, с 30 пелени. Добре, значи слагаме това. Да, ето това е нещо ново, което аз за първи път виждам. Добре, че Добре. дойдохме при доктор Айва да каже какви са Ама новостите. нещо трябва, което да го привлича да пишка отгоре. Да го улесним. Пробвайте така по този вариант. Другото, което е, може би, доктор Стефан. Пъпи тренера, евентуално, ако Да. имаш... Но нека го добавим при, ако пелените не вършат работа. След сън, след хранене, говорите там така няколко пъти. Идеята е поне да свикне, доколкото може, да има достъп до тази пелена, до Така. тази туалетна тип, която обособихте. Значи идеята е следната. Соня, тъй като кученцето в новата обстановка има преди, че може да се изпишка някъде, то е ясно, нали, в началото. Какво се Така. прави в случая? Ако се изпишка някъде, където ти не искаш, нали, не е на пелената, взимаш пелената, Така. напояваш пишканото в пелената, връщаш я в туалетната и водиш Да, кученцето. и води кученцето. Идеята е, нали, то да направи асоциация, че този, нали, физиологичен процес трябва да се извършва в туалетната. Добре. Но това е много важно да го разбереш, че то обикновено не става от тряс, може да отнеме време, въпреки че според мен след като то вече има навици, нали, ти казва, че така Да. иначе в момента хори, може би ще стане една идея по-бързичко, но Добре. смяната на дома и обстановката може така Да го обърка. да доведе до А дисбаланс. какво правим с сакото? Сакото пак там. По същия Просто начин. го изхвърляш, нали, вече Да, добре. го Окей, таковаш. добре. Добре, така. Оправихме храната, оправихме туалетната. Храната, леглото. Да, Вече съм... хайде. Да видим. Ти каза, че искаш да е легло тип шатър.
Да, като Нали така? игло за коте. За И моя това голяма радост има много ще ми хареса. Много супер ми голямо хареса. разнообразие. Много голямо разнообразие има. Да, виж, това е мекичко. И Да, и е много готин цвят. разбрах, че за тази порода трябва да има с какво да се завиват. Защото Да си обикновено правят се- гнездо. Да, и виж, тук има едни много мекички. Въпросът е, че Разкошни. въпросът е по-скоро, имате ли отделца? Това не се ли води отдялце? Не, това не е точно отделце. Ето това си е отделце. Лимче. Това си е отделце. Нали, кучешко. Така че по-скоро, ако ще се завива с нещо и ще го правиш, е това. Това е по-скоро пак тип възглавничка, постелка, не знам колко ще може да го сви като гнездо и да са... Нали? Виж сега, това много ми харесва на звездички, така че сме с двете ще си тръгнем. Добре. Щом се харесваше двете... Това трябва ли да е по-голямо, като ще е тип възглавничка или такова може да става? Да, както каза и доктор Айва, това може да си го ползваш и в колата, като пътувате с него. Да, вместо да го затварям в клетка. Но ако пътуваш в колата и не го затваряш в клетка, като стигнем до нагръдник и поводи, ми напомни да вземем една специална приставка, която е за кола. Добре. И се закача в колана и защото... Да не може да мърда. Хубаво е да е обезопасено животното, все Разбира пак, се. ако не е в Добре. клетка. Това ли е леглото, което Да. харесваш? Разкошно. Супер. Ще ми отива и вкъщи. Ето, що ми вкъщи отива, всичко ще бъде супер. Добре, имаме се легло. А трябва ли да му купувам такива отделна кошница? Отделна транспортна клетка или тип чанта. Чантата в един момент ще умале, те стават все пак по-големи. Ако ще пътуваш с самолет, може би там евентуално ще ти трябва, но зависи каква е авиокомпанията, защото някои авиокомпании допускат до определени килограми кучета в салона, в чанта. О, не, в багажно абсурд да го сложа. Но по принцип за в момента мисля, че не ти трябва клетка. Може една такава за всеки случай. По-скоро го отложи малко това с клетката. Ние ще пътуваме със сигурност следващия месец. Добре, нека Всъщност тогава... и след 2 седмици ще пътуваме с нея. Но тогава трябва да вземем по-голяма клетка, в смисъл това, което гледаш е малко, твърдо ти го казвам. По-скоро ти трябва нещо такова. Нещо такова ще ти трябва. Да, затова казвам, забави малко с клетката, преди да тръгнеш да пътуваш, ще го мислим. Нека да видим, тъй като сега, ако вземем нагръдника и това, което ти казвам за транспортиране с колан, клетката може да не ти трябва клетка просто. Добре, хайде да видим... Играчки. Не, играчките са най-накрая. Добре. Нека да видим нагръдник и повод. Нагръдник и повод, добре. Съответно, от тук започват всичките варианти на нагръдници. Тъй като аз знам, че ти ще се хвърлиш На розовичко. на такова, аз ти предлагам да почнеш с най-обикновен прост нагръдник. Да не е нищо особено, първия нагръдник, поради простата причина, че той е тренировачен, т.е. животното свиква с него и ти самата свикваш. Така че нека да е нещо простичко, т.е. нека да е някакъв по-прост. Малко като поодрасне, като станете на 8-9 месеца, когато вече ще е завършила така развитието, ще избереш някакъв много готин. Добре, не трябва ли да е по-широк, да ни я дърпам толкова много? Всичките се регулират сега. Всичките се регулират. Има два типа нагръдници. Този нагръдник, той се прекарва, аз ще ти покажа после как става, но той се прекарва странично през главата. Нали, тук всъщност главата на кучето влиза от тук и това през гърдите минава и се затваря. Така. Това е единия вариант, другия вариант е тъй наречения тип сутиен. Както се казва, да, той се слага, може би една идея по-лесно. Вкарваш кръченцата и просто закопчаваш над гърба. Така че този е, ако трябва да съм честен, този е една идея по-сигурен, защото вероятността да се измъкне по-малка. Тук има този шанс. Това е също като това. Това виж колко е симпатично на цвеченца. Добре, щом това ти харесва. Това на какво е, на лапички? Това е на лапички, тук е къде ти е розовичко. Не искаш розовичко. Да, и розовичко. По принцип, тази марка се води сърфистка марка. Едни сърфисти са измислили на времето. Да, за техните кучета, в принцип това е историята специално на този бранд. Добре, това няма ли да е грапавичко тук и да му... Това в момента не трябва да те притеснява, тъй като пак ти казвам,
Иначе ако държиш да е с омекотител, ето това е с омекотител отвътре. Чакай, че разпиляхме Да, всичките. разпиляхме всичко. Ама черно. Има и червено. Има и червено. Но според мен това на Рокса е много готино, знаеш. Кое е това ли? В смисъл, да. Рокс по принцип е много готин бранд и аз ти казах, той е тръгнал от една Сърфисти. група сърфисти, да, които за техните животни... С лъскавичко. Да, за техните животни са почнали да... Ходили са на море много с тях, разбира се, и си почнали да мислят някакви такива готини цветове, по-шарени, по-шантави и така. Да. Добре, бе, Стефани, под него това не е ли по-грубо, отколкото това? Виж сега. Така е. Но това, в случая ти нямаш толкова триене на самия нагръдник. Ако беше на шиник, да, една идея малко повече. В случая то ти е фиксирано за самите гърди. Разбираш, не е толкова страшно. Добре. Въпреки, че от друга страна ти си права, че те са доста финни. Точно. Доста финни са, така че може би този или може би такъв с омекотителче. Може би този. Ще Добре. изневеря на сърфисите първия път, но втория път ще си купя от техните. Окей. Добре, хайде сега да видим и Каишка. подходящ повод към него. Повод, не каишка, повод. Да. Ето тук Добре. имаме поводчета. Синичко, не? Или това ли са всъщност, или... Да, това са кожените поводи. Аз не обърнах внимание, ще се Това са кожените поводи. тук е малко Ти садомасно. пак на най-лъскавото ти, разбира се. Естествено. Нали, ето ти, в смисъл, трябва да видим все пак и така и да има някакъв. Да, разбира се. Въпреки че това според мен бялото много бързо ще го изцапаш. Да, то е сивичка. Там да Нещо видим. синичко. Мисля, че това е много дебело. Много е дебело, да. Стой малко да ви от въженцата, дали няма... Е, това сивото въженце, то няма да отива. Малко... Не, има синичко всъщност. Да, има синичко Има и тук има синичко. Да, тия Въженце. въженци са готини. Добре, въженце, Тия въженце. въженци са готини. А нямам ли такова да го регулирам колко Ако далече искаш, да изкъпва? има разбира се. Сега ще видим къде са регулируемите Тук мисля, че поводи. Да. Ето ги, да. О, те е много тежки. Това между прочим е също един доста популярен бранд. Специално, доста добър. Немски са. С 2 години гаранция са самите механизми при тях. XS? На теб ти трябва XS при всички положения. Това е лента. Има тип въженце. Само, че това е въженце, даже това е светлоотразително въженце. Добре. Да. Черно не искам. Ама от въженцата са ти това варианти. Светлоотразителното и две черни. Че светлоотразителното е идеално. И особено вечер, ако го разхождаш, самото въже, т.е. ако дръпне вечерта, ще се види, нали, ще отрази. Да. Добре, дай ще вземем и двете обаче за всеки случай. Добре. И Да не останем без повод. така. Боже, какво яки. До дрежките ще стигнеш по-нататък. По-нататък. Добре, взехме повода, взехме нагръдника. Чакай сега да видим. Тоалетна, храна, легло, Повод. одялце, повод, Одялце. нагръдник.